И аз си, понеже говоря английски, аз си казвам, аз бях паркирала тук и не знам как да си намеря колата. И тя ми тръгна да търси някакъв организатор да ми даде сведения. Аз викам да гледате си тук състезания. И дойде един човек, да, дойде един човек и ми каза да бъдат разговаряни с полицията. Те очевидно са добили още в 6-7, когато не си даде. Не се ползва, и това се скъсива, защото в момента не ходи никой да влиза, да я проверяваш по голямо движение. И ти там са метнали слушки коли, които са релокирали, ще голям паркинг и празен. Тя ще се даде от тази степен. Ти сега на малко без ще включи, ще послужи, някакво часа се подпише, да е малама, не да става. Не, аз не мога да разбера, защото там може би няма